Привлечете изобилието към вас. Благодари и благослови от Нина Ничева е книга, която ще излекува душата и ума. Авторката ни разкрива как благодарение на молитвата можем да се излекуваме. На първо място трябва да се научим да благодарим за това, което вече имаме и да не забравяме колко е важно то. Важно е да осъзнаем урок от всяка ситуация и да благодарим за хората, които са били там. Благодарение на книгата ще разберете как да привлечете ангелите към себе си, архангелите и светците, които ще ви помогнат да се пречистите. Ще намерите благословии за рожден ден, нова рожба, слънцестоенето и равноденствието, и как да четете знаците от вашите любими хора, които са преминали отвъд. Благодари и благослови от Нина Ничева, разкрива духовната пътна карта за връзката с вашия ангел-пазител и даровете на звездите.